Здравейте хора, днес ще правим админ абюз на стила Brain Rot с моя приятел. Но това не е това момче, дето в миналото видео на Fortnite, ами е друго момче, защото искам да ви предоставя разнообразие. Искрен колко си приличен и възпитан. Естествено. Все пак се надявам да ми се спомни нещо, защото... това е моя бейс хора. Никнейма ми е Искрен 2015. И това момче също може да му пратите тариката долу на 22. Последвайте ме. Само че сега... Да, сега пращайте на мене. Тая новата мутация ще е хубава, пак според мен базата ще е много яка. Гайс, последва... Ники, ти имаш Secret Lucky Block? Да бе, аз го взех от насене бейса. Той ли ми трябва? Не, аз съм на чеклетира и джоб. Гайс, между другото, напишите в коментарите дали искате някакво видео на Fortnite, например като Kill Race или нещо такова. Да, може да направим всъщност. Последвайте ме и в Roblox. Никнейма ми е Искрен 2015, а неговия е Aura Bro 973. Аз съм с Вонстъра скин, защото съм огромен фен. Надявам се някой път да съм в него видео, ама едва ли. Ако се спъдне брат направо. Да. Ще знае цяла България просто. Хора, тагвайте Вонстъра в коментарите. Чакай, че тук ще ми ще се спомня ли нещо, което да не е... Да бъде секрет, ако може, да, благодаря. Брат, виж го сега, то пичка не макина гълъба бяга да те фърля от дигиталния свят на стила Brain Rot и ще ходи да моли сами да ми спалва стробери, естествено. То вече ни спал на около 3, ама ние ги селнахме. Да ни пита чудно защо. Да, защото си мислехме, че ще ни спални още, брат. Спална ни 3 строберита и ние те из Аура ги селнахме и то не ни спална повече хора, да. Беше се случило, само дето не го заснех. Жалко. И не правете тъй, защото е много гадно. Да. Когато ви са спални стробери, просто го купите и не го селвайте. Това ви препоръчвам аз. Тош, самито ще снапте ли днеска? Надявам се. Има конфети. Ето ми го бейза. Имаме Уркаледон, имаме Gold Lafood. И това Gold Капитан, който ми се спална на миналия админ абюз. Другото Gold Капитано, но това е по-хубаво, нали? Нищо не гледайте, че има Атако, но има Лавака, Уфо. Има и Спайдър. Чакай малко, че се изнервих. Да. И това другото Gold Капитано, което е, нали, без трейтове. Тая фраграма. Това Какво? Аз ще пиша кодове. Добре, ти пише кодове. Да успееш и аз ще пиша, но добре. Така. Лос Мобили с смял. Ладжоли с коленна шапка. Ладжоли комбо. Няма ли хедлес? Тихо сега. Ладжолито, както ви казах, и той е Radioactive Lost 25.
Ей, той е моят приятел, нали, изгаври едно момче на дуел, като му го взе. Този приятел всъщност съм аз. Да, той е. И това телеморте какво е, бе, яла? Ами той е от Хелуин сезона. Честно ли, бе? Да, брат, рядко е. В смисъл, не казвам, че е много добро, просто това какво прави това? И откраднаха и килограм. И тук и тия неща, предполагам, са от неуспешни опани на лъки блокове, нали? Не, те ми се спалват просто и аз ги взема, защото в смисъл да ги селна. Да. Хора, ако това видео направи 2000 лайка, правя giveaway на ето това Divine Kechuru and Musturu. What? Че откъде възете това Divine? Нали ти казах, че направих трейд с... Кристал! Кристал мутация! Бърбър пата пим, айде! Мога ли да го взема за индекс Кечуро? Кечурото хубаво бе. Ма то Divine индекс няма, то не ти трябва. Да. Чакай, че... да. Братче. Чакай, код. Ма на мен нещо не ми дава да пиша на кода. Какво е това, бе? Що ми бъгна така, бе? То не ми дава буквално. My favorite color. Жълто. Сами. Брат, стига, бе. То не ми дава да го напиша. И на мене. Гайс, извинявам се. Чай да се разпълна, че нещо се случи. Блу, как ще ти блу, бе? Блу вика. Много се извинявам, че ви нарушавам спокойствието. Аха. Каква е тази мутация, бе? Ники, какви са тези животни де варят, бе? Какво е това, бе? Аре, бе, да се спомни строубери, да го менкаме се и тея, бе, да си отиват. Както е безумно, е, какво искаш? То това ме убива веднага, брат. Допри се до това да видиш, виж. Не, бе. Защото преди малко ти стана. Аз съм ти отключил, като си кажеш, влезай в... Скибиди, глобал, кодс, какво? Това е от кодовете, дето не успях да такова. Скина ми е доста зле изглеждащ. Моркоц, да, моля. Не ми трябва всъщност. То са бъгнати. Аз не мога да напиша един нормален код. И всяко ще направим магия, ще оправим на изко скина. Абе, Ники, моля ли да гледаш да ми кажеш, ако джойни някой в сървъра, че ще прави едно нещо, бе? Добре. Искрене, знаеш, че можем да пишем само числа. Не можем да пишем букви. Да, верно. Не, бе. Roblox.com. Кажи, ако влезе някой в сървъра, че правя тук има нещо. Така. Отивам да си оправяме аватара. То след да сложа, бе. Аре, точно. Ники! Да. Виж ми аватара. Лад, защо е такъв жълто, е? Я.
А... Няма да коментирам. Чакай, казвам се, спам на хубав лъки блок, брат, то митик. Чакай да го усиля той малко поне. О-дин-дин-дин-дун. Мисля, че няма ми послужи. Аз пускам тук кучета. Хора, аре бе, няма ли да ни спаваме нещо хубаво? Просто лайкнете видеото, за да ни се спаваме нещо хубаво. Какво е това деца спамва Джоро Еспаньоло, бе? Ами, брат, аз не ти чекам. Това е Торо Еспаньоло. Да, какво че ти, бе? Защо веднага го удари тако? Дай да го менкаме. Такъв ни е късмет. Чая се разпална, че правят тук едни неща с скинами, дето много не се получават. Но защо ми е така? Купувам го. Хора, сега ще трейд фармим Торо Еспаньоло. То тъй като гледам друго, освен тако, няма да го фане. Loro spagnolo. Loro spagnolo. Спална съм ял. Нищо особено. По-голям фен на Вонстъра няма хора от мене. Не ми гледайте скина ми е на Вонстъра, по принцип ви видяхте в началото на видеото. Обаче, нали, доста зле. В момента нещо се бъгна яко. Bananita dolfinita. Юскот Бруно. Какво Бруно е, брат? Може. Бруно из... Абсурд. Sold out. 500 гарами, брат, той е можел да го направя, ама аз... Ники! Bakramak mama. Хора, да знаете, че съм сам. Вече моят приятел няма. Ще продължим без него. Но няма проблеми. Важното, че сме с вас. Какво се случва с скина ми по дяволите? Все още ли ще и така? Не! Хора, защо? Искам се скина на Вонстъра. Ще продължа сам. Bambu, bambu sahur. Хора, отново сме двама. Заедно с вас, де. Заедно с вас.
Нали ви казах? Който не ме е чул. На 2000 лайка раздавам ей това Divine Кечуро. От сега колко искам да се оправя скина, хора. Че какво направи? Че махна бихе с блокето? Да, бе. Ама аз искам да се слова, нали? Нали имам скина на Вонстара? Да, бе, да. Виж сега как съм, брат. Да, бе, видяхте, че си като някакъв психопат. Но, как на мене ми дава вече? Верно ли? Да, бе. Ми хора, Няма как да ти дава. дава ми, заклевам се, бе, дава ми как? На мен ми дава само цифри да пиша. Буквите не ми дава. Ма дава ми как? Ти не ме фърлят ти куче, бе. Ама аз я знам, че ще дойде при тебе, да. Да. То не трябва... Как нямам преди? То не трябва ли ти, ако дойдеш да ми крадеш нещо, толкова почнете такова? Де да знам, отскоро го имам ти куче. И не бе топ, принцип ма бие. О, хора, самите снапва доста добре. Да не се е слушало от... преди Христа. Добре. Няма да се спомня нищо. Нали... Колко се спомня, ще да е... странно. За хора с нашия късмет. Тридесет и пет лък. Верно ли, бе? Да. Да. Хора, ще са спомнили нещо. На 20x лък ми се беше спомнало ето това тегаво капитано моби. Искрене, Да. искаш сега да пробваме малко аура фармна, защото времето на Secret Lucky блока ми мина. Верно ли, бе? Хора, Да, бе, сега, готов е. хора, сега пред вас. Пред вас ви демонстрираме аура. Стай малко. То не ми дава да го медузна. Нищо, аз мога да го. Дади ме. Стой, аз ще го медусна. Той и тебе медусна, колко излъжда повече късмет. Сега го удряме с меча и... Чакай, не дей. Да го ударя с Divine Swap. След това да го ударя с Cyber Swap. След това да го ударя с Radioactive Swap. Само да го извадя. Удряме го с Radioactive Swap. Също правим вонката трик. И 3, 2, Така е. 1. Гайс. Какво е? О, гайс, най-рядкото! Така, изложихме се тежко пред хората. Нищо. Направо най-добрите сме. Извиняваме се, хора, че не видимо стърахме хубава аура, нали? Колко фанто елефанто. О, Ники Строубери! Голд! О май гад, голд Строубери! Брат, повярвай ми, ти щеше да се дареш, че да си скъсаш звукови струни, ако не беше така мало. Дай да го удари бъбългъм, както ударя и ти фанто. Хора, админа биза, мисля, че свърши скоро. Искрене. Да. Гайс, имам много коптречка и тя е, че
Батерията ми на слушалките не е много. Да, нямам проблеми поне да издържи. Пък ако не издържи, толкова хора всеки... Ако не издържи батерията, какво може да стане? Ще останем сами както напреди. Хора. Така. Какво ще правя сега? Какво ще да правя? Ще го бия и той с радиоактив сол. Какво се спалмент? Екзамен, Не, чакай, викам сами спалмент рубрикито ентко бито in your server, викам майко. И това ще го направи. Искате ли, гайс, да играем на един дуел? Ники, дуел ли искаш да играем? Да. Ма има админа гъс, ако не знаеш. Нищо бе, брат. Вярвай ми, нищо няма ни даде. Даже... Хора ще след играят дуела дуел! Хора ще играят дуел, който ще го загубя. Няма да го запуши. Хора, ако победя този дуел, моля ви 2000 лайка на видеото за giveaway Кетчуро Divine. Да. И сега някакво печелей. Скоро да разгледем на giveaway и само по 1 няколко билиона. Ако победиш. Дивайнке чуро, хора, ще ви раздадем. Добре. За Лагранде мога да ти дам... Де да знам. Това е кристал, то е рядко. Аха. Да. Искаш ли? Съгласен. Съгласен си? Омага, верно ли си съгласен? Да, как? Хора, W Никито в чата. Да, между другото си не ме представи как се казва. Майко, чакай, тук се представям, че има мои бридър, бе, брат. Аз се излагам много. Приятели, ако случайно не знаете, аз се казвам Никола. Сигурно разбрахте още като ви казах името на тиктока ми. Окей, това няма да го правя. О, имаме. Какво имаме? Излагаци. Че ма дрема. И О, хубаво, че ма цапна, защото... Какво? Бах ти излагаци. окей. Да, голяма излагация, пане. Ние верно се излагаме. La grande combinazione. Не го взе. Хора, първият рунд е спечелен. Аха. Спокойно, приятели, не да победи матка. Стоим и го кемпим, хора. И сега крадем Лаграндето. La grande combinazione. Да, вторият рунд е равно на изгубване на 2 медузи. Нали, хора? Доста добре. Аре, бе. Така. Отиваме към бейса на тариката. La grande combinazione. Отново се изгубихме медузите. Ники, аре, бе, що не си ма бил вече, бе. Спокойно. Бавно, но славно. I'm waiting you. Не, чакай, ти ще си го скриншот, не мога. Кое е? Лап. Да, то няма да повтори.
Благодаря. Добре, искаш ли да направим на предизвикателство? Открадваш ми брейнрота и трябва да ударям само с халка. Не, аре да си играем дуела. Давайте ти, без да си го играем. Ма без такива... Оф, знаеш какво, аз просто играя дуел. La grande combinazione. И сега, брат, в сървъра се е спамнал Strawberry. Така, стоим и чакаме просто. Аре, мой да издесим един тейк дел. Аре, няма е. Не. Видяхте ли, хора? Колко интересно. Оп. Маурини, нормали. Кристиано. Хора, Роналдо или Меси? Пишите в чата. Пишете в коментарите, Роналдо или Меси. Ники, защо ме накара да играя дуел? За да играеш. Ме дуснахте, защото не знам какво да направя просто. Не, всъщност знам. И хора, вижте, чакай, не ми прави нищо. И хора, това е специално за Аура. Сега пред вас ще подаря на него най-редкия брейнрот. А именно Кристал Бананита Долфинита, гайс, вече е подарен на Никола. А брат? Да. Ама той и аз лепнах. Еми хора, това беше от нас. Да ви е харесало. И чао! Ще се видим в следващото видео.